Добро утро на всички. Колко са важни, трябва ли да ги правим, опасни ли са или не, са въпроси, които вълнуват абсолютно всеки родител. В това съм убеден. Само, че по тия въпроси, включително и в дълбочина и с чисто научно доказателства, ще имаме възможност да запознаем в презентациите на водещите български специалисти, които са тук сред нас. И аз наистина се радвам. Повече от 10 години съм в Министерството и се занимавам с тези неща, но за първ път в такъв широк и същевременно шарен форум виждам хора, които ще се опитат да намерят общ език и да работят за една абсолютно убедено за една добра кауза. Поне 2-3 от целите, според мен, вече са постигнати. Първото е широкото представителство и от научна гледна точка, и от гледна точка на най-общо казано общественото мнение, защото за мен е огромна част от него се формира от хората, които са в тази зала. Второто постижение е, че така сме разположени, че контактът е абсолютно плътен и ще обменяме информация официална, неофициална, което е чудесно. Защото последното нещо, което искам на тази среща е да го обърнем на четене на едни лекции. Въпросът е в диалог, ние да ви убедим във всичко, което знаем. Аудиторията на медиите също е толкова шарена, аз познавам поне 60-70% от вас. Вероятно има хора, които са толкова навътре в темата, че самите те могат да излязат и да изнесат лекции. Убеден съм поне в 5-6 души. Има обаче и такива, които те първо се занимават с тази тема, така че ние ще се опитаме да се съобразим с всички и да бъдем максимално полезни за всички вас. Опитали сме се да дадем примери не само от чисто научна гледна точка, от това с какво се сблъскваме в ежедневието, защото трябва да ви кажа, че има периоди, особено от последните 1-2 години, в които аз самия изпадам тотално отчаяние. Чувствам се абсолютно в невъзможност да защитя каузата си, да я представя на много хора, да ги убедя в правотата си. На какво се дължи това, ще анализираме всички заедно с вас. Определено не е само на това, че ние лошо представяме тезата. Определено има тенденции в обществото, с които трябва да се съобразим, но факта си е факт. Дали ще предпазим ефективно българското население от заразни болести или не, зависи от това колко успешни ще бъдем, включително и с информацията, която ще споделим на този семинар. Аз ще опитам да ви дам и примери в моята презентация на това до каква агресивност се стига от страна на антивакциналните движения, как често диалог няма, защото няма какво да се диалогизира. Когато казваш факти, на среща ще говорят, че аз съм го давал за пример пред някой от вас, само преди един месец ми се обади жена от Варна, която много убедено, директно, види се доктор Дучев, аз. Утре спрете имунизация срещу рак на маточната шийка. И аз викам, няма да спра, така много интересно почна диалога. Идеята ми беше наистина да влезем в разговор и да се опитам да й кажа, че не е права, не е така, има защо да се прави. И на 6-та минута вече разговорът достигнал там, че всъщност старейшините и гласовете й казали, че не трябва, при което приключи, защото и това го има. Значи, ние ще разгледаме после групите, които работят срещу тази кауза, но трябва да сме наясно, че има и такива, които никога няма да убедим. Идеята е да убедим обаче масата, реалните майките, които искат да се грижат за здравето на своите деца и да им дадем пълната информация, а те да решават за себе си. Благодаря ви много за присъствието, благодаря на пациентските организации за идеята, благодаря на спонсорите за това, че направиха възможно това събитие и за да завърша оптимистично ще кажа, че въпреки че програмата е разчетена по този начин, нашата идея е да приключим окончателно с всичко днес, да имате възможност да говорите с всеки един от специалистите, които са тук и утре да се възползвате максимално от даденостите на кисарската минерална вода, иначе от пътуването ще така, както е предвидено. Благодаря.